Здравейте на всички, аз съм Александър Николов. Това е моя канал, който, както виждате в заглавието, казва се Александър Николов Thinkings and Teaching. А, името, името всеки знаете английски, означава, че ще правя подкасти, ще говоря за някакви умни неща, ще качвам видеоуроци на някои трудни уроци, които може да не разбирате. Този клип, който сега слушате, ще е първият за този канал, в който ще разказвам повече за себе си, какво правя, какви оценки, как ми вървят нещата и така нататък. Така, като аз съм Александър Николов, на 16 години съм. Роден съм в Плевен, от град София. Уча в 51-о средно училище Света Багряна. Любими предмети са ми математика, английски, физика и география. Като може да се каже, че преподавам на баща ми, на приятели по английски и по математика. Така че, да, това ще има в клиповете от тук нататъка. Тоест, аз ще преподавам уроци, който иска да ги гледа, който не иска да не ми е проблем. Иначе това ще бъде този канал. Онлайн уроци, подкастове може да има интересни видеа, всякакви, които се досетите. Той ще влезете, затова се казва Александър Николов Thinking and Teaching. Чао от мен!